Добро утро, гледате Healthy Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Знаете, че често коментираме браншовете и как те са пострадали от COVID-пандемията в последната година. Доста от тях са сериозно засегнати, но IT-секторът е този, който бележи ръст. И то 10% за 2020 според Българската асоциация на софтуерните компании, според техните предварителни данни. Повече по тази тема и за връзката между образованието и бизнеса ще говоря в следващите минути с доцент доктор Наталия Футекова, основател на ERP Academy, управляващ партньор на ERP, една от водещите български компании за разработка на бизнес софтуер. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря! Благодаря, че сте при нас. Да започнем с проекта за връзка между бизнес и образование. Вие от доста години вече работите в тази сфера. Кажете ни, достатъчно ли се прави в тази област кадрите от образователната система да бъдат подготвени за реалния бизнес? Аз мисля, че вече се прави доста активно, особено последните години. Мога да кажа, че нашия бранш, всичките браншови организации много се застъпиха за това нещо. И влезнахме в много правилен и ползотворен диалог с Министерство на образованието и университетите. Така че определено мога да кажа, че до голяма степен това вече се случва. Много бизнес фирми, много компании, много наши колеги започнаха да преподават в университетите. А също така самите университети започват да ни търсят, когато те се дават свои нови учебни програми. Също така актуализирайки своите учебни програми. И точно с такава цел, нали, да може максимално да бъдат полезни на бизнеса. Така че постепенно това започва да се включва. Може би от следващата година ще започне така още една доста голяма инициатива в това отношение. Създават се лаборатории към университетите, чиято идея е в тях бизнес компании да могат да поръчват университетски преподаватели, експерти, да разработват бизнес казуси, които тя ги вълнуват и да правят различни изследвания. Това е така една доста голяма европейска програма и аз мисля, че почти всичките университети в България в консорциуми с други университети и с частни структури създават такива лаборатории. Вие сте избрана тук мястото, да кажем, и за директор на направление информационни и комуникационни технологии на лабораторията за научно-приложни изследвания към Висшето училище по застраховане и финанси. Всичко е правилно, нали така? Всичко е правилно, да. Всъщност, представете тази магистърска програма Бизнес софтуер и ERP платформи, в която и вие работите, всъщност част от която създавате. Да. Идеята за магистърската програма възникна преди 5 или 6 години, защото в нашия бранш в ERP софтуера имаме кръщяща нужда от хора, които да бъдат консултанти. Това не са програмисти, това са хората, които са между икономисти и IT специалисти. В България няма къде да се учи това нещо и по този начин ние решихме да създадем въобще тази магистърска програма. Тя си е строго специализирана, в нея преподават експерти изключително и само от нашия бранш. И идеята на програмата е в рамките на една година студентите да могат да се запознаят с ERP системите. Това беше и идеята за създаването на самата ERP Academy преди години. Просто да може ние да си обучаваме кадрите и ние да казваме, нали, какво трябва да учат и как да го учат. Програмата е изключително успешна. Миналата година щяхме да правим така един рожден ден, петилетка. Студентите и хората, които влизат да учат, наистина са доста ценни, доста така осмислени и имат огромно желание да се развиват в сферата. Какво ще му липсва на българското образование, че да бъде в максимална помощ на бизнеса? Аз мисля, че това не може да стане толкова бързо. Просто защото системата в България така последните, може би, 15-20 години не беше една от най-правилната за образованието. Така че аз мисля, че ще ни трябва един преход все повече и все повече бизнеса да навлиза вътре. Наскоро се направиха промени в закона за висшето образование, така че хора от бизнеса, които нямат степени, научните степени, да могат да преподават в университетите. Защото иначе нямаше легален начин, по който един управител или собственик на компания, на IT-компания, да влезне и да разказва с какво се занимава неговата компания или всъщност да даде някаква експертиза на студентите. Така че това започна да се случва и малко по малко аз мисля, че все повече и все повече бизнеса ще се доближи до университетите. Реално на Запад това, което се случва в западните университети, че там от университетите излиза ноу-хауто за бизнеса. Но като в България този процес е обърнат. От бизнеса се слага ноу-хауто в образованието.
И аз мисля, че на това ще му трябва така известни години преход, преоценка на системата, подмяна на така доста по-възрастни преподаватели, които в момента са във висшето образование, за да могат съответно вече да започнат по-иновативни и съвременни методи на обучение и просто бизнеса да бъде повече вътре. Но има такава промяна, казвате. Има само във висшето образование ли е тя? Обаче и когато говорим за недостатъчните промени до момента, само за висшите училища ли става въпрос? Защото информатика, информационни технологии се учат още в гимназията. Аз там нямам много голям поглед в средното образование, но и там започнаха да се случват много неща. А в крайна сметка за мен тази пандемия от гледна точка на цифровизацията на образованието се оказа изключително полезна. И всъщност това, за което ние призовавахме години наред от IT бранша, започна да се случва принудително. Така че виждате, че в момента няма училище в България и въобще в света, което да не може да учи онлайн. Пандемията го наложи, това се случи, учителите свикнаха, беше много трудно. Между другото, това мога да кажа, защото в началото на цялата тази пандемия много учители се свързаха с нас и поискаха помощ. Наистина до голяма степен бяха неподготвени. Някои компании наистина положиха неимоверно големи усилия, за да може това нещо да се случи. Една от тези компании за средното образование беше Microsoft. Те наистина направиха чудеса екипа на Microsoft България за учителите. Те ги обучаваха месеци наред, създадоха много правилен екип и те подпомогнаха страшно много средното образование. Това го... Аз наистина самата бях възхитена какво направиха тези хора. Колкото и подготвени да са преподавателите след тази пандемия и след засиленото онлайн обучение и дигитализация, все пак има ли предмети и някакви специалности, които липсват според вас от наблюденията ви, както в средното, така и във висшите учебни заведения, в тяхната програма, така че да се засиля още повече тази връзка? За конкретни предмети не мога да кажа. Въпрос е много относителен, зависи какви специалности се изучават. Смятам, че все повече в средното образование трябва да се развива креативност на мислене на децата. Все още образованието е много насочено към този подход да зубрят. И аз мисля, че това трябва да започне все повече да се разчупва. Така най-новите тенденции при обучението на децата са, че те много лесно възприемат информацията под форма на игри. Така че си мисля, че особено в по-малките класове, мисля, че това е едно от нещата, които все повече трябва да започне да се случва. Вече за по-големите ученици, наистина, допреди тази пандемия, учениците знаеха повече и разбираха повече от IT, от компютър, от своите учители. Сега мисля, че тази тенденция се обърна и те със сигурност ще използват доста повече инструментариума на IT-технологиите. Всъщност, вие имате впечатления и като родител, тъй като имате дете в седми клас. Все пак, кои бяха непремерените рискове според вас от това решение всички в един момент да започнат да учат онлайн? Беше ли подготвена образователната система за това? Не. Но аз не мисля, че в световен мащаб някой беше подготвен за това, което се случи. Имайте в предвид, че когато се пусне изведнъж цялата система и когато изведнъж цялата интернет мрежа бъде натоварена, това създава проблем. Просто наистина никой не беше подготвен за това, което ни се случи. Но мога да кажа, че така доста бързо, още миналата година, март месец, доста бързо тези проблеми се овладяха. И може би вече така до към април и до средата на април вече учениците навсякъде учиха онлайн. Просто когато се пускат изведнъж всичките тези системи, е нормално да има грешки и проблеми. Самите учители не бяха научили как да работят. Някои деца са по-малки, те не могат да се оправят с компютрите, прекъсваха им връзките. По принцип е доста по-трудно да се водят часове, когато не си в аудитория, това го казвам от опит, защото когато си в аудиторията между деца и студенти имаш контакт с тях. Когато си на компютъра и седиш зад екран, дистанцията е много по-различна. Така че на всичките ни трябваше един психологически момент да се пречупим към това нещо. И това пак е процес, то не става изведнъж и беше нормално, нали, да има проблеми с този процес. Често се казва, че българското образование обаче е сред най-добре справилите се в тази ситуация в европейски мащаб. Съгласна ли сте с това? Мисля, че да, защото в България наистина има много IT и мога да кажа, че българите просто са умни, дори и децата ни. Даже имаше едно проучване, което е направено на
прави една математичка от БАН, защо нашите деца, всъщност на олимпиадите по математика, информатика и по физика, винаги са началните места. И се оказа, че всъщност в мозъка, в гена на българите, има една особеност и всъщност поради тази причина тези нашите деца всъщност са толкова добри математици. И това си го носим в гена. Така че за мен е нормално всъщност ние да се справим от една страна по-добре. Мога да кажа, че в България има много силна IT общност. Наистина ние много се подкрепим и много поддържаме образованието. Мога също така да кажа, че повечето от компаниите, които го правим и заставаме зад него, ние наистина го правим благотворително. Ние не печелим от това. Ние наистина работим за каузата. Така че нормално всъщност в България да има толкова, в смисъл да е било толкова успешно. Но освен училищата, обърнаха ли се към вас за помощ и други структури, институции, администрация, например? Не. Не пожелаха? Не. Как се го обяснявате? Там са доста по-консервативни, държавни. Така че, не знам, за мен беше логично да не се обърнат. Масово знаме какви хора работят в администрацията и те просто не са мотивирани и да работят толкова много. Верни ли са тези данни, че има 10% ръст специално в IT сектора у нас през тази пандемия до момента? Аз няма да се учуди да е повече. Това е статистика, която всяка година подготвя Bascom. Колегите от Bascom ги изнасят тези данни, правят така доста голямо проучване сред IT бранша, така че за мен това е абсолютно нормално и аз очаквам даже по-големи ръстове. Нормално е в условия на пандемия, когато всичко се цифровизира, всъщност бизнеса и хората да се обръщат към IT компаниите. Просто в такъв момент се разбира колко е важно те да бъдат цифровизирани. Бизнесът и хората казвате да се обърнат към IT компаниите, но не и държавните администрации. От друга страна се говореше за изплатени средства към различни фирми. Имаше ли такива дори в вашия бранш, въпреки че говорим за ръст, които срещнаха трудности при оцеляването си? В нашия бранш по-скоро не. Има така една от по-големите компании, които доста съкратиха свои служители. Но те са по-скоро в аутсорсинг частта на нашия бизнес. Вижте, навсякъде имаше сътресения. Не може да кажем, че ние минахме абсолютно без сътресения в този процес. Но пък от друга страна ние много бързо се оптимизираме. В IT-то всичките фирми, офиси много бързо започнаха да работят онлайн. Просто на нас това не е същността на бизнеса. Докато в другите бизнеси това отнемаше време, те не бяха толкова подготвени. Докато при нас е лесно. И а как това се промени бизнесът? Само това ли е промяната, че от офиса всъщност всички се пренесоха вкъщи или има и друго? Мога да говоря за нашата компания. Ние доста оптимизирахме разходите си. Това беше едно от нещата, които всъщност направихме на първо място. Защото когато освободиш офиса и хората минат да работят онлайн, изведнъж всъщност ти започва да нямаш толкова много месечни разходи. И така доста успяхме да оптимизираме. Това са моменти, в които човек, когато няма срещи, нали, тича цял ден напред-назад и не губи време в трафика, всъщност имаш едно време, в което ти можеш да си позволиш наистина да погледнеш неща, които винаги си остава на заден план. И това по този начин те кара да оптимизираш. Така че за мен, освен минаването на работа онлайн, всъщност имаш и доста преки ползи за самия бизнес и за компаниите. Какви са противоепидемичните мерки, които трябваше да предприемете в своята компания? Ние просто спряхме да работим. В момента, в който се обяви извънредното положение, просто спряхме да работим. Всичките служители отидоха вкъщи. Офисът беше абсолютно затворен. И когато започнаха да отпускат мерките, ние още не сме се върнали в офисите си. Ние продължаваме да работим онлайн и ще продължим още дълго време, поне докато голяма част от колегите не се вакцинират и, нали, вече стане самата обстановка по-безопасна. Това беше и следващият ми въпрос. Планирате ли да се вакцинирате вие, част от служителите ви в компанията? Ами до момента всичките служители са заявили желание да бъдат вакцинирани и така че сме подали заявка и чакаме, нали, да се отпуснат бройки от тръзи. Не се наложи вие да съкратите част от персонала си? Не, не. Това беше една от идеите ни да запазим персонал, да оптимизираме разходите, за да бъдем по-подготвени, нали, защото не знаехме, никой не знаеше какво ни очаква наистина. На какво ниво IT сектора у нас на фона на световното развитие на тази област?
Както казах, в България наистина той се развива много добре. Аз съм изключително доволна от колегите си, изключително доволна от постиженията, които има в нашата сфера, независимо, че ние сме малка държава, по-малък екип, съответно от хора, които работят в IT-то, но аз наистина мога да кажа, че тук IT-то ни е на доста високо ниво. А макар, че то не зависи само от нас, хората трябва да поискат всъщност да се цифровизират. Има ли достатъчно жени в тази сфера? Да, много. Когато аз започна да работя в тази сфера преди 20 години, бях в офиса аз и всичко останало мъже. Така си го представям и аз. Ми, така беше, но вече не. Всъщност се оказа, че жените са достатъчно аналитични и всъщност така се справят даже много, много, много успешно в IT сферата. Към момента даже не знам дали повече жени не работят в нашата компания. Много ли са дамите, обаче с интерес към IT сферата? Да, може би и тези нагласи се променят с времето. Много са, защото всъщност сферата е интересна и тя не е само програмиране. Нещото, което всъщност аз постоянно обяснявам и казвам, че IT-то не е само програмисти. В IT-то има много други дейности. Има маркетинг, има продажби, има поддръжка на системи, има консултантска дейност. Така че жените съвсем спокойно, нали, могат да се развиват в нашата сфера. А кои са онези млади хора, които се насочват към IT сектора, като че ли те са все повече в последните години? Тук имам един проблем с това лично аз. Защото родителите на повечето млади хора са чули колко пари се взимат от програмистите и всъщност те ориентират децата си към програмиране. А всъщност тези деца не искат да програмират. И така бранш ни е много интересен, много модерен, но не всяко едно дете става за програмист. Първо, и не е нужно да го правим програмист. Така че тук има една спекулация с това нещо, с което аз не съм много съгласна. За мен децата трябва да следват себе си и те да работят това, което наистина им идва отвътре. Кои са уменията, които се изискват за вашата професия тогава? Ами, по принцип IT-то трябва да са аналитични хората. В смисъл, трябва да имат по-скоро да са насочени към аналитичен начин на мислене. Това е задължителното условие. За менеджмента като цяло има тенденция в световен мащаб, че добрите менеджери всъщност трябва да бъдат добри емпати. За да могат повече да усещат хората, да усещат нуждите на компанията и съответно да могат да менажират по-правилно. Така че за мен това ще е едно от бъдещите ключови предимства и дейности в сферата, даже не само в IT-то, в която и да е сфера. Като говорим за IT сфера, за компютри, за аналитичност, има ли място и за емоция в вашата сфера и къде е тя? Ами, мога да кажа, че почти няма програмист, който работи и премога да не свири в група, да не танцува, да не се занимава с някакъв вид изкуство. Даже така ние от нашите програмисти направиха много хубава група, която свири метал музика с фолклорни елементи. Така че всичките тези хора всъщност имат и други таланти, защото те по някакъв начин трябва да отпускат и да релаксират. Аз самата танцувам и мога да кажа, че когато започна да танцувам, нали, да ходя на уроци по танци, се оказа, че почти всичките са в IT сферата. И накрая, вие споменахте част от мотивацията на родителите, за да стимулират децата си да стават IT специалисти, но каква е мотивацията на младите хора, които се насочват към този бранш? На тях им е интересно. На тях им е интересно. Програмирането, пак казвам, не е за всеки, но пък децата и младите хора искат да са в IT-то, искат да са в меката на бъдещето, така да го кажа, защото IT-то наистина е това. Бъдещето. Бъдещето. Много ви благодаря за това гостуване в IT Morning. И аз благодаря. Доцент доктор Наталия Футакова беше мой гост. След малко продължавам. Останете с нас. IT Morning продължава. Какво е микробиота? Какво е отражението и върху здравето на целия организъм? Ще разговарям с Славянка Стойкова. Тя е генерален менеджер на Skindor за България. С дългогодишен опит в козметичния бранш, лектор и обучител относно теоретичните аспекти на влиянието на активните съставки на козметиката върху кожата. А Skindor е и любимата професионална козметика на испанското кралско семейство. Здравейте! Здравейте! Добре дошли, благодаря, че сте при нас. Добре заварили. Много ми е драго. В началото да уточним какво означава микробиота. Защо е толкова важно за здравето на целия ни организъм? Да, ами аз ще започна от това защо всъщност е важно кожата да е здрава. Важно е кожата да е здрава, защото това е най-големият орган на човешкия организъм. И поради тази причина
тя всъщност е органа, който защитава всичко останало, което имаме под нея. А микробиотата е това, което се намира върху нея. И това вече е средата на кожата от бактерии различни, от така наречената, преди я наричахме флора, фауна и така нататък, сега вече я наричаме културно микробиота, т.е. всичко това, което срещаме по кожата. Всички микроорганизми, част от които са необходими и полезни за нашата кожа, да. Друга част обаче не са. Да. Колко често и по какъв начин може да се случи това, да ни се увреди кожата, да попаднат микроорганизми, които ни влияят добре? Знаете ли, в днешно време мога да кажа, че почти всяка дама, която идва при нас в представителния център на Раковска 125, там имаме диагностика на кожата, абсолютно безплатна, която предлагаме на всеки, който иска да получи малко повече информация за това как правилно да се грижи за своята кожа. А почти всяка дама споделя, че нейната кожа е била чувствителна в някакъв момент от нейния живот. Това е абсолютно нормално, не само защото на нас ни влияят много хормони и всякакви, преминавам през различни периоди като жени, но и поради факта, че сега започнахме да говорим повече за микробиотата покрай маските, покрай това, че се появи феномена маскне, т.е. акнето, което се появява от носенето на маска. Но всъщност тя микробиотата и преди е имала много вредители, много агресивни действия, които са и влияели. И поради тази причина проблема с чувствителността на кожата и с нарушената микробиота не е от днес и не е от вчера. Ние живеем в градски условия, в замърсена градска среда, употребяваме антибиотици, ползваме най-различни продукти, понякога много агресивни спрямо нашата кожа и поради тази причина естествено я нарушаваме до голяма степен. Външните или вътрешните фактори са по-така вредни за здравето на микробиотата и съответно на нашата кожа? Аз бих казала и двете в момента, защото имаме вътрешни фактори, както например храната, антибиотиците, това, което казах преди малко. Хормонални дисбаланси и така нататък. Имаме обаче много външни фактори, особено в момента с носенето на маски и с тази среда задушена. Всъщност ни даде един нов феномен маскне, който през март-април все още не беше толкова познат, просто започнаха в кабинетите на козметиците да идват клиенти, които имаха акне без преди това да са имали какъвто и друг, било друг проблем. До следващия момент всъщност стана ясно, че това е нарушаването на микробиотата и то много силно нарушаване заради запарената среда, заради това, че ние слагаме маската много често. И тя носи както мръсотията от нашите дрехи, чанта и така нататък, така и цялата мръсотия, грим и всичко, което имаме върху лицето, то вече е полепнало, запарва се с маската и поради тази причина се получава това нарушаване на микробиотата. Кои са материите, които най-много дразнят кожата на лицето ни, за да се стигне до появата на маскне? Аз бих префразирала въпроса, не става въпрос за материи. Всъщност всички маски, задушавайки средата от носа до затваряйки устата, създават една повишена влажност, която е различна от влажността на въздуха, който имаме навън и с който кожата е свикнала. И в тази вече задушена среда, с всичко, което е затворено и от нашия дъх, от нашия, това, което изхвърляме чрез дишане, всъщност се образува една много по-високо патогенна среда, която причинява всъщност този феномен. Как се лекува тази патогенна среда, когато не можем да спрем да носим маски в ситуацията, в която живеем? Някаква специална козметика ли препоръчвате на своите клиенти? Аз бих казала, че всички наши зрители вероятно вече знаят за пост и пребиотиците, които пием, когато пием антибиотици, когато се лекуваме, когато имаме някакви инфекции в организма и така нататък. Много малко обаче все още се говори за пре- и постбиотици в козметиката. Започнаха да навлизат с все по-голяма сила. Всъщност още преди 2 години изследванията показваха, че след около, горе-долу по този период, в този период, ние ще имаме бум на козметики с пре- и постбиотични компоненти. И това е факт не само заради COVID, а заради това, че живеем в една среда, която е силно замърсена. Ние се мием също много често, нарушаваме средата и така нататък. Пребиотиците вече има в доста продукти, т.е. аз бих препоръчала на хора, които имат проблеми с маскне,
Надявам се да имате възможности да ги превентират, т.е. по-добре е да се направи превенция, отколкото вече да имаш проблеми. Но ако вече имат проблем с маскане, тогава продукти, които имат пребиотици, а още по-добре и постбиотици. С постбиотици всъщност има много малко продукти. Скендро е една от малкото марки, които предлагат продукти и с постбиотици. За лице, защото постбиотиците много трудно се включват всъщност в козметиката. Те са много, много скъпа е формулата, която може да задържи постбиотика, така че да, нали, съответно да бъде полезен в продукта. Защото като казвате пребиотици, пробиотици, може би по-голямата част от нас си представят таблетки, които се пият. Да. Това не замества таблетките, помага на таблетките, защото когато ние пием таблетките, всъщност ние регулираме процесите в нашия организъм вътре. Когато слагаме крем, който съдържа пре- и постбиотици, ние регулираме и външната среда, защото външните фактори, агресивни фактори, които влияят на нашата кожа. Може да се прави и профилактична терапия с подобна козметика. Аз бих казала, че даже в актуалните условия, които имаме в момента по отношение на пак ще кажа маск, не вече толкова експлуатиран термин, но в момента и предполагам през следващите години, ние като цяло трябва да си променим рутината за почистване на кожата. Тоест, не само да обърнем повече внимание на това тя наистина да бъде чиста, но да я почистваме и по такъв начин, по който тя да не бъде накърнена. Т.е. нейните защитни сили, нейната бариерна функция да не бъде накърнена, а пре- и постбиотиците само помагат за това. Докато се подготвих за разговор с вас, на доста места прочетох, че кожата е неглижиран орган. Да. Такива ли са и вашите впечатления? Аз мисля, че в момента има все повече тенденция да се грижим за своята кожа. Т.е. все повече внимание, все повече запитвания дори ние като представител на козметиката Skendr получаваме от дами, които търсят своя козметик, искат да обърнат внимание на своята кожа. За съжаление, все още много често това се случва, когато има проблем. Винаги е по-добре да няма проблем, т.е. да имаме превентивни грижи, за да не стигаме изобщо до проблема. Но да, професионалната грижа за кожата е много важна и тя, ако имате проблем, е решението на тези проблеми. Случва ли се често дамите да се грижат за кожата си, но не по правилния начин? Да има някакво увреждане? 90% от случаите. Така ли? Да, абсолютно. Това си е моя статистика. Естествено, аз не казвам, че това е нещо, което всички трябва да приемат като цифра. Ние не сме правили национално проучване в България. Но 90% от случаите жените полагат грижи за кожата си, но не с правилната козметика, например, или не по правилния начин. Всъщност, това е обикновено е причината, поради която те и търсят съвет от козметик. Това е причината, поради която идват при нас в центъра на Раковска, за да си направят безплатна диагностика. И там много често развенчаваме митове, които те имат за това какво, как се ползва, какво е полезно, какво не е полезно за кожата, по какъв начин да почистваме лицето си и колко е важно това. Например, какви кремове са подходящи. Ами много често срещам дами, които казват, аз имам проблем с околоочния контур. Това е една от най-нежните зони, знаем всички. И там проблемите веднага проличават с напредването на възрастта. Интересно е обаче, че в много голям процент от случаите всъщност ние нищо не правим за този околоочен контур, освен да изтриваме грима от него вечер, което е крайно недостатъчно, ако искаме да изглеждаме добре, а все пак очите са огледалото на човека. Тоест, първо с тях комуникираме, когато комуникираме един с друг и естествено искаме да изглеждаме добре, особено в тази част от лицето. А каква е подходящата грижа? Като казвате околошния контур, често се появяват сенки под очите, турбички под очите, особено при продължително използване на компютър или на телефон. Да. Мимически бръчки, отпускане на контура на окото и така нататък. Аз бих казала, че грижата за околошния контур трябва да се започне от около 20 години. Нека това да не звучи твърде маркетинг, но наистина превентивната грижа ще реши много проблеми след това.
Защото всъщност оръжията в тази зона не са твърде много. Дори с козметични средства може да постигнете много добри резултати, но трябва да сте постоянни в грижата, която полагате. И естествено, винаги когато обсъждаме околочния контур, казвам, че 7-8 часа сън се равняват на изключително голямо количество от красотата, която ние имаме. А крема за околоочния контур достатъчен ли може да бъде, когато нямаме проблем? Да. Например, от 20 годишна възраст, когато започваме да се грижим да, за тази част? Да, като превенция, да, абсолютно, абсолютно. И естествено, доброто почистване, защото ако не почистваме добре кожата си, каквото и да сложим, то ще подхрани единствено замърсяванията и мъртвите клетки, които имаме върху нея. Кога да започне анти-ейдж терапията? Много зависи. Знаете ли, в момента експертите говорят за това, че много често ми задават въпроса на колко години да започнем с превентивна грижа, на колко години да започнем с по-драстични, да кажем, продукти с ботокс-лайк ефект, филър-лайк ефект и така нататък. Т.е. ефект подобен на ботокса и на филърите. Аз бих казала, че в момента ние живеем в толкова интензивни времена, че трябва да... хубаво да имате професионален съвет, т.е. от козметик, или дерматолог, нали, в зависимост на кого се доверявате повече, но козметика също може да ви даде много адекватен съвет, даже аз съм много за да го направите. Никой не би отказал такъв. Защото състоянието на кожата показва от каква грижа има нужда. Аз съм виждала жени на 35 години, които имат нужда от хидратация и малко повече, да кажем, витамин С и ретинол, т.е. едни първи следи на старение, така да го кажем, като активни съставки. Има дами, които на 35 имат нужда от сериозна грижа, примерно в околочния контур, по отношение на лифтинг на лицето и така нататък. И поради тази причина препоръчвам наистина съвета да бъде професионален, защото всички ние сме уникални и всяка от нас заслужава да има нейната си грижа, която си е само нейна, защото всъщност гена е уникален, защото начинът и на живота е различен от всички останали, защото може би гледа 2-3 деца и не спи нощем и така нататък. Така че всички тези неща трябва да се вземат предвид, когато се подбира грижа за лицето. И аз препоръчвам професионалната грижа и поради друга причина, поради факта, че много често, когато ние избираме продукти и се доверяваме на аптечна мрежа, на търговски вериги и така нататък, не на професионален съвет, ние купуваме 1, 2, 3, 5, 10. Аз съм имала, консултирала съм дама, която имаше около 30 продукта. Представете си каква инвестиция в продукти е това, когато всъщност може да е подходящ един обикновен, да кажем, хидратант, може би с малко повече серамиди или някаква такава активна съставка, която е, нали, в конкретния случай би извършила много добър ефект, вместо да избираме по метода кое не ми прави проблем. Случва ли се понякога да дамите да имат проблем, да, без да го осъзнават, без да има външно изражение на кожата? Аз бих казала, че за мен като човек, който се занимава с козметика от доста време, от над 10 години, външно изражение винаги има. Дали дамата го осъзнава е друг въпрос. Тоест понякога тя казва, ами кожата ми се зачервява лесно, но всъщност може това да е първи стъпки към розацея, купероза, тоест такива проблеми, които са по-сериозни, а не просто зачервяване на кожата, защото съм пила чашо вино, например. Кои са най-търсените иновации на SkinDoor от вашите клиенти? Ще си помисля и ще кажа две. В момента, може би, една от най-харесваните наистина е Expert Cleanse Pro. Това е новата линия за почистване. Тя е много готина не само защото има пре- и постбиотици, а и защото има уникални аромати и, как да кажа, аз бих казала протокол, но всъщност те са няколко продукта, които се нанасят един след друг за почистване, за да бъде по-дълбоко. Реално това е като домашна терапия, спа-терапия, чисто като усещане, като аромати в къщи. Вече имаме много обратни връзки, че дами, които имат маскне, имат проблеми, се чувстват много добре с нея. Тя е подходяща дори за дами, които имат дерматити, себорейни дерматити, много голяма чувствителност на кожата и така нататък и не могат да си позволят друг тип почистване на лицето. Втората линия, която мисля, че е така много, може би една от най-запитваните през различните ни социални канали, е линията с кислород и блокатори на градското замърсяване. Явно все повече набира скорост
информацията, че всъщност живеейки в градска среда, нашите пори се замърсяват от фините прахови частици, особено в София това е много голям фактор. И сигурно разпространен проблем. Да, разпространен проблем. И ако искаме да имаме кожа, която диша, т.е. това обикновено е кожа, която е с блясък, бяла, хубава, чиста, може да руменее, в смисъл има нормалните реакции на външната среда, трябва да ползваме такива продукти, за да може да и набавим кислород и съответно да блокираме пък замърсяването, за да не ни пречи на процесите на пренос на кислород надолу. А понякога използват ли се домашни продукти? Знаете, че има такива митове или пък може би е факт, че краставицата или пакетчето чай се отразява добре на кожата. Ни правят ли го все още дамите? Да. Винаги съчетаваме с такива митове. Съчетавате добре. Да, защото според мен всеки човек има... Не можем да променим изцяло грижата на един човек за него самия. От тук за утре и поради тази причина много често, когато аз правя диагностики, давам съвет да променим едно-две неща и това са обикновено едно-две неща, които чувствително ще променят неговата грижа за кожата и визуално нали, ефекта върху лицето. Никога не препоръчвам изцяло промяна на грижата, защото това е стрес, а пък стрес се води до други неща, така че няма стрес. Смисъл от него. Да. Всичко негативно води стрес. Да, абсолютно. Госпожо Стойкова, в първата част на предаването говорихме за жените в IT сферата, а вие сте председател на Асоциацията на жените предприемачи у нас. Какво съвпадение, да. Какво съвпадение? Много ли са дамите, които започват да се занимават с предприемачество в последните години? Станаха ли по-смели? Да. Ами аз мисля, че в България винаги сме били много смели. Просто не се говореше толкова много за жените предприемачи, докато сега, през последните години, 2-3 може би, наистина имаме бум на женско предприемачество. Дамите следват идеите си. Аз всеки ден имам разговори с дами, които изоставят корпоративната среда, абсолютно драстично променят начина по който работят, това, което правят, следват мечтите си. Аз съм много вдъхновена от такива примери. Наистина много, много, много се радвам, когато виждам, че можем да помогнем на такива дами да развият бизнеса си. Можете ли да обобщите в кои сфери най-често са техните интереси? Ако говорим за стартъпи в момента, наистина има много голяма ориентация към човешките отношения, към услугите и то услугите, които са тип бутикови услуги, комуникацията, събитията, т.е. неща, които ни обвързват като хора и това не е случайно. Всъщност ние всички в момента имаме нужда от повече контакт, от повече не можем толкова бързо да се развиваме, както се развива технологичната среда и поради тази причина, естествено, човек си търси човек. Така че аз бих казал, тези поне случаи наблюдавам в момента най-често при нас, когато като постъпващи нови членове в асоциацията. Какви са механизмите, с които вие от асоциацията помагате на дамите, които стартират собствен бизнес? Имаме много, всъщност почти всички. В Асоциацията на жените предприемачи Селена имаме няколко варианта всъщност на членство в асоциацията, както имаме и варианти за стартиращи дами, т.е. тези, които още не са оформили своята идея и искат да развият някакъв бизнес. Но още не са решили в каква посока, от какво имат нужда и така нататък. За тях просто даваме възможност да имат добра среда, защото истината е, аз с времето и с много, защото аз бидейки предприемач и минавайки по този път, по труден начин осъзнах колко е важно всъщност да имаш подходящата среда за себе си. И колко всъщност средата ти дава като контакти, като развитие, като дори генериране на идеи, това е факт в Селена. Ние се събираме поне веднъж месечно на закуска на Селена, имаме обучения, които са безплатни към членовете. Това е втория всъщност инструмент, с който помагаме изключително много на дамите, защото има много неща, които... работейки в определена сфера, както например аз в козметиката, не виждам много други неща, които биха оформили моята картина по-добре, като да кажем по-добър маркетинг, може би по-добра комуникация, може би някакви промени в данъчната или да кажем счетоводната уредба и така нататък. Така че това са все неща, с които се опитваме да
да ги осъвременяваме, да им даваме малко повече информация, за да могат по-лесно да вършат това, което всъщност искат да вършат, така и или иначе. Ще ви помоля само за едно финално изречение. Освен ноу-хау и средата, за която говорите, вероятно и финансирането е трудно на един стартиращ бизнес. Този въпрос го обожавам, защото почти всяка дама, която започва бизнес, ми го задава и аз винаги казвам, че всъщност финансирането е последния проблем. В момента има толкова много варианти на финансиране на проекти, че стига човек да има хубава идея, да има хъса и да е убеден, че иска да прави това нещо. Финансирането може да бъде намерено, дори в момента сме в преговори с няколко фонда, така че финансирането, нека никога не си го слагайте като проблем, това е съвет към всички дами, които започват бизнес. Това го оставете на втори етап, слон не се яде наведнъж, той се яде на стъпки и това ви е последната стъпка, която ако сте и преминали качествено предишните, ще преминете много лесно и тази. Много ви благодаря за увлекателния разговор. И аз благодаря. Беше ми много драго. На мен също и се надявам на нови срещи в Healthy Women. Да, абсолютно. Благодаря. Госпожа Славянка Стойкова беше мой гост. Това е финалът на предаването ни за днес. Бъдете здрави, останете с програмата на Code Health TV и до следващия път. Довиждане!